Високо квалифициран екип, отлична материално-техническа база, доверие от страна на пациентите и сътрудничество с Медицинския университет Варна. Това според управителя на Дева Мария, доктор Даниела Георгиева, са причините университетската болница да спечели приза «Болница на годината за България». Отличието се присъжда всяка година като част от националните медицински награди, които отличават хуманизма и отговорността на лекари и лечебни заведения с доказани значими постижения в областта. Това е признание не само за нас, но и за цялото здравеопазване в Бургас. Поради това, че тази награда е национална, един от така наречените медицински оскари, това е признание за нашата дейност и в национален мащаб. При нас пациента е номер едно. Той е в центъра на медицинската услуга. Ние сме въвели иновации във връзка с обслужване на пациентите и предлагане на качествена медицинска услуга. Създали сме едно звено преди 6 месеца, което е тясно свързано с всеки един пациент и при това не само медицинското обслужване, но и вниманието към пациента, към неговия проблем и към неговите претенции. През 2016 година болница Дева Мария бе акредитирана като база за практическото обучение на студенти и докторанти от Медицинския университет Варна. Аз първо искам да изкажа огромна благодарност към ректора на Медицинския университет Варна, професор Красимир Иванов, за това, че ни гласува огромно доверие. Поради факта, че ние сме една сравнително нова болница на около 8 години, създадени сме през 2009 година, през месец август, това, че той ни повярва, че ние наистина сме сериозна болница, с сериозна медицина, с сериозни лекари, с сериозна база, с сериозно управление, беше една голяма чест за нас. В момента, в който ние станахме база към Медицинския университет Варна, успяхме да привлечем много студенти по медицина за летните им стажове, които те провеждаха при нас, както и зачислихме много нови специализанти по различни медицински специалности. И това, което най-много ме радва, че първите ми докторанти ще защитят дисертация в края на тази година и те са докторанти към Медицинския университет Варна. Предстои университетската болница да разшири дейността си с още едно отделение по медицинска онкология. Всеки момент очаквам подписване на споразумение с здравната каса и стартиране на отделението. През 2018 година предстои построяване на едно ново крило, 12-етажно, непосредствено зад болницата. Като до 6-ти етаж на сградата ще разширим съществуващите отделения, тъй като се оказа, че прекалено тясно не стана, тъй като доста пациенти имаме. И от 6-ти етаж нагоре залагаме отново на нови дейности.